аз пак съм на мотора в този студен ноемврийски ден. Слънцето няма никакви признаци да се покаже, за съжаление. Температурата е някъде около 10 градуса. Почна е толкова да се кара. Ще си викам. Няма да е. Сега или никога. Пътил съм се към посока Хасково. Ще мина през генералните бани и там ще се отбивам на каменните гъби. Аз вече съм ходил нататък, обаче не съм снимал. Да си мисли, че това ще е добра дестинация, така за Пловдив, защото няма. Тази седмица пропуснах. Ама сега надявам се да разберете това време. Може да се кара както през лято. Надявам се да се чувам. Аз лично в момента се чувам много добре, защото съм се сложил тапи. Да пробвам как е с тях, защото това гърне е особено на дълъг път. Доста шупичко. Да викам, я да видим как е с тапички. До сега ми е готинко. Да видим после, дали ще стане дискомфорт. Не са някакви мотовичицки тапи, които ги видим. Съвсем обикновени са. Тези, които се смачват. Доста обират вятъра, чувам в момента само гърнето и е тук една смотана връзка от свичера, която да си удря в каската и е много дразнища. Не е чак толкова студено между другото, като се въртеш добре. Аз съм с екипчето, за всеки случай сложих едно свичерче отгоре. Обира вятъра и за момента е добре, малко е хладничко на ръцете, ама се яд. Караме по-бавничко, от това време сега не знам кое е по-добрата стратегия да караш бързо, да може километрите да я видиш по-бързо, да си по-малко време на спода и да караш по-бавничко, по-умерено, да можеш пък да не ти е толкова студено, докато караш. Само много интересно. И има определено е много готино. Се усеща вятър. Лошото е, че като не усещаш вятъра, ако губиш и усещането за скоростта, ама може би, ако ги носиш по-дълго време, ще свикнеш. За влога също не знам колко е добре, защото по принцип като усете, че дука повече вятър е по-шумно в каската, повишава малко тона, да може да се чува. Обаче като се състапи, пак нямаш никакво усещане, а ще видим после като дойде време за обработка, прегледам кадрите, ще видим какво е положението. Та връзка направо подходява и казвам. Сега тък по новите грипчета съм сложил.
как са. Какво се случи с старите, който ме следва в Facebook и Instagram, знае. Който ме следва... Сега ще покажа какво стана. Наистина е Mickey Mouse. Едно мишленце, макар че се беше направил цял плъх. И нагриза целите, нагриза ми и светлините, изгледа камерите. Много плоха ситуация. Ама, сега съм ги оправил. Ето, всичко се свети. Всичко е 6 точки. Надявам се да няма повече такива приятни изненади. Също е така малко на вълнички, ама това са общо взето. Това ще би около 20 на километра общо. Ето към по-гладния път за целия път, защото качи. Нищо кой знае какво. Засилявате ли моторите или каква ви е така границата на търпимост? До колко градуса карате, колко градуса вече никакъв шанс да изявате моторите. Аз единствено първата зима, като го взех този мотор, го засилих. И то ми ще беше за 2-3 седмици. След това се отвори малко време за каране. Нататък никакво заземяване. И си карам това взето. Всяка зима си правя много етажа, доста добри километри. Сега нали карането не е като през лято. Няма да се съобразяваме малко с раздаването на газ. А е в път и по-добре от това си къщи. И да гледаме само старите неща, как се кара. Иначе моята граница, така както казах, на търпимост е някъде около 10 градуса. 10 градуса ли е вече става, у нас е се каране. От това вече малко става на мазохизъм. Макар че, зависи колко се кара. Да съм и под 10 да карам. Ето го мисля, че е някакво геройство, по-скоро е глупост. Ама, какво да ви кажа, като се кара. Да. Път е
нея взима пак, така е, за първи път от него. Там нататък стоя така. Нещо като задължително да се включи в всеки зимен сезон. Много е приятен пътя. Хубава настилка, има готини забойчета. Няма много трафик. И трябва вече да наближаваме на кръстовището до главния път, който свързва Кърджали и Хасково. Там трябва да кланем наляво и след това спираме надясно. Там точно на един завой са тези каменни гъби. Аха, аха, да ги подминиш в последния момент и виждаш, че са там. Това факт се живее и собствен живот. Няма нищо. Всичко е точно. Но този път май ще пропусна. Защото като си спомня какви мъки бяха. Ау, ужас! Ама ще видим, не? Какво ще ми скимни? Но сега, каквото апарат, чето и тилно и ти.
малко по-топло ми се струва. Отколкото долу. Тук май по-така дигнато. И така. Хай сега се разгледаме. А пък имаше едни хора, не мога да ги разбера, хем виждат, че снимам, седят си там. Но аз нямам против. Все пак това е обществено място. Малко от малко поне се съобразявате, като нали, виждате, че някой полага някакви усилия да направи хубав кадър. Ето да седите и да се бъркате в носа. Както и да е. Ай, без това. Се скри слънцето, така че не става, кой знае какви кадри. Потегнем сега. Тегнам. Много ще оговорим, много ще се написувам. Към Хасково. Аз мислих да се отбия също до средата на Богородица, когато ще остана с някой друг път. Защото напредна малко времето. Пък и да покараме само спирки. Айде, има материал за някакъв друг блок. Все пак. Аз ще и маршрута го измислих вече. Хасково, пак към Димитровград, там ще път не към Черпан. Стара Загора. Вижте, там може да... Така... Да го съчетаем с ония... Правилника Стара Загора, но свободата ли какво беше? Не знам и аз. Много ме е мерак, всеки път ме е мерак да еда. Много пъти съм бил в Стара Загора, никога не съм ходил. Ама това сега... Да не правим планове, защото... Щото. А и друго видях, за което се извинявам. Както ви казах за тая...
връзка от свичера, че съм етаря, се удря по каската. Съжаление, се е чувало една камерата и то е доста ясно и отчетливо. Съжаление. Сега прибрахте, плаши от тук и вие се чували так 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 так. Се извинявам. Мислих, че се чуе на микрофона. Обаче... Да. Баси майкът! Това не знам как го спасих. Няма абсолютно никаква идея как, ми се изодрусва. Не знам. О, майко! Оле, майко! Ява! Ява, какво беше това? Оле, майко, сърцето беше гръмно. Пак ти към шика и чудото. Както трябва отзад. Баси майката. Гри. Може да е малко мека, а не е спал. Оле, майко. Сравнително спокоен бях, като за такова поднасене. Може би, защото бях с ниска скорост. Знам просто какво да кажа. Супер късмет, просто. Тук един си има затворе на кръгото. Няма проблем. Никакви проблеми. Така нататък ще снимам всичко, пък до където стигне батерията. Един там на път се спрял, той има отбивка, някакви сергийки продават по довери. Няма значение, той се спрял на пътя, човека пуснал се аварийните, слиза си от колата. This is normal, Добре, няма се доста. Само да има все някой. Е, тук се вижда статуят. Вие едва ли я виждате на камерата, защото тя е много отдалечава. Както казах, ще оставим за някой друг път, на какво да снимаме. Сега продължаваме към Димитровград. Ой, тъйба! Така, сега, колкото е известно, ми трябва да вадим лав. Сега, ако не е затворено, ще се пъти. Едната година, ако тук, видеше, тогава чакай. Така, оп, неделя, пазар. Така. А
па. Това трябва да е пътя. Направихме се, ориентирахме се. Как няма се ориентираме? Как няма се ориентираме? Това път още не съм объркал. Няма да го объркам. Няма. Много яко той път, че много яко. Това не всичките пътчета не ще ми има ясно отирате и така да се спува по славата. Ой, всичките са горе, защото късне работни пътчета, работни планини. Къде да караш, какво да видиш, да нататък. Това, че пътищата по някакъв мога да се пречи. Там далечината се вижда черпан. Има една дълга с много километри права. Страхотно и штрути на смикет. Точно по средата на пътя стават топлини казва. Хайде го сега остава още малко. Пътя на вълнички. Еми. И много ще си се прибрали. Батерията свършва, картата свършва, разходката също свършва. Тук нататък няма нещо, кое знае колко интересно, но е, че до тук Димитровградна сон имаше. Затова мисля тук да приключа влога. Надявам се да ви е харесала днескашната разходка, както за зимна дестинация. Зимна разходка, доста добре мисля, че се получи. Стабилни километри да дърпахме. Това така ранчно време. Надявам се да има още топли и пред нас, защото не съм готов още да спра да карам. Не, въобще не съм. Надявам се да е харесал, ама пак се повтарял, няма значение, с нормал. Да, това беше всичко от мен за днес, днес за мен. Чао, чао! Ще се видим в следващия влог.